Два протеста в София в днешния ден. Недоволстващите земеделци обявиха, че протестират на входа на София от към автомагистрала Хемус. Около 600 трактора се включиха в протеста на булевард Ботевградско шосе в района на Долни Богров. Според информация на МВР, на територията на страната няма затворени пътни артерии. Граничните пунктове работят с нормален ритъм. След проведена среща с инициативния комитет на протестиращите зърнопроизводители, в Министерството на вътрешните работи беше постигнато съгласие за свободно изразяване на гражданска позиция, обаче без нарушаване на обществения ред и затрудняване на свободното придвижване. Протестни действия на зърнопроизводителите в центъра на София не се очакват. Ден преди официалното откриване на 78-та сесия на ООН, външните министри на Европейския съюз проведоха среща с цел координиране на позициите по водещи теми от дневния ред. Срещата се състоя в делегацията на Европейския съюз към Организацията на Обединените нации в Нью-Йорк. Основните теми на дискусиите бяха ситуацията в региона на Сахел, руската агресия в Украина, развитието на отношенията между Армения и Азербайджан и близкоисточния мирен процес. На форума бяха обсъдени също последните развития на войната в Украина, като фокус бе поставен върху темата за продоволствената сигурност и геополитическите последици от нея. Европейският съюз обсъди приноса към гаранциите по сигурността, както и виждането на съюза по формулата за мир на украинската страна. Сигурността и стабилността на Черно море са сериозно засегнати от военната агресия на Русия в Украина. Влошаването на средата за сигурност в региона е въпрос на все по-голяма загриженост и касае сигурността на цялата евроатлантическа общност, каза българският вицепремиер Мария Габриел. Тя акцентира още върху руските дезинформационни кампании и хибридни атаки срещу Европейския съюз. Най-големите круизни компании идват в Бургас през октомври тази година. За първи път в България ще се проведе мащабен форум на круизния бизнес. 63-та генерална асамблея на Асоциацията на средиземноморските круизни пристанища МЕД Круиз. Домакин на международния форум е пристанище Бургас, което е първото българско пристанище, прието за член на Асоциацията през 2015 година. 63-та генерална асамблея на МЕД Круиз е под егидата на Министерство на транспорта и съобщенията, а кооперираната подкрепа на Държавно предприятие Пристанищна инфраструктура, Пристанище Варна и Община Бургас гарантират високо ниво. Събитието ще се състои в периода 10-13 октомври тази година в Международния конгресен център в Бургас. На него се очакват над 300 делегати от целия свят. За участие в асамблеята в Бургас пристигат 16 от най-големите известни круизни компании в света. Те ще имат свои представители, като регистрациите продължават. Бургас ще бъде посетен и от директорите на големи и малки круизни пристанища, членове на МЕД Круиз, които по време на срещите предстои да договорят посещения на пасажерски кораби за следващите няколко години. На място участниците в асамблеята ще се уверят в добрите условия за обслужване на пасажери, които предлагат българските пристанища. Домакинството ще даде възможност да презентираме българското Черноморие като дестинация с богато културно-историческо наследство и да покажем, че туристите могат да се чувстват сигурни в страната ни. Генералната асамблея в България ще бъде отразявана от специализирани чужди медии. Това е голяма реклама за България, за туризма ни, за Бургас и за пристанището. Надявам се в бъдеще, след приключване на войната в Украина, в страната ни да бъдат възобновени посещенията на круизни кораби, посочи Мария Белколева, член на борда на директорите на пристанище Бургас. МЕД Круиз е най-голямата круизна асоциация в Европа, създадена през 1996 година, с цел да насърчава круизната индустрия в Средиземно море и прилежащите му морета. В нея членуват 22 държави от 3 различни континента.
Лекари от клиниката по ортопедия на УМБАЛ Бургас ще преглеждат безплатно през месец октомври. Кампанията се организира съвместно с Медицинския център на болницата Свети Николай Чудотворец и е посветена на 20-годишнината на центъра. Тя ще се проведе в ортопедичния кабинет, а фокус са възрастните хора с продължителни болки и затруднения в ставите. Направление от личен лекар не се изисква. За прегледите могат да се запишат пациенти над 60 години, които имат оплаквания. Сред тях са болки в ставите, в таза, коленете, раменете, стъпалата, трудно раздвижване, ограничения в движенията. Пациенти с вече сменени стави, които продължават да изпитват дискомфорт, болка или други оплаквания, също могат да се запишат за консултация. Годишно в болницата в Бургас се поставят над 600 изкуствени стави. Част от тези хора във времето също имат проблеми поради различни причини. Прегледите ще се осъществяват след записване на телефон 0879 522 490. Телефонът е активен всеки делничен ден от 12 до 13 часа. Бургаската катедрала Свети Свети Кирил и Методий възвърна автентичния си облик. Фасадата на храма е реставрирана и всички елементи по нея, които влиянието на времето бе увредило, вече са реставрирани, съобщи кметът Димитър Николов. Реставрационните дейности стартираха през 2020 година, като сложност и технологично изпълнение те са единствените по рода си изпълнявани досега в България. Орнаментиката на фасадната пластика на храма е най-богатата и най-разнообразната в нашата страна. Зеленият андезит, който е използван, позволява моделиране и в съчетание с уменията на италианските майстори-каменари, проектантите архитект Тоскани, инженер Станишев и строителите е създаден един архитектурен шедьовър. Възстановителните дейности се превърнаха от строителна в художествена реставрация. Свалени са от фасадата 57 отпечатъка, изработени са 58 клъпа, отлети и монтирани са над 1200 елемента. Моделирането при подготвителните дейности и на място на фасадите се извърши с труда и ръководството на утвърдени, високо квалифицирани реставратори, скулптори и художници от Бургас. Динко Златев е известен с това, че помага на всички. Повече от 20 години айтозлията е бил миньор. Започнал е в Мадан и е приключил в бургаските медни мини. И до днес, за да открият вода в своя двор, много земеделци го търсят. Така хората използват метода му повече от 2 десетилетия. Най-интересното е, че никога не се заблуждава, защото сливовата багета, както той я нарича, винаги показва къде се намира водата. Да забогатявам по този начин, а да помагам на хората. И аз работя безкористно, не съм взимал да никой за изнудване, да за пари, не съм такова, не съм очакал така работа, просто правя услуга на хората за такова, да помагам на хората. Повече от 20 години се занимавам с тази работа на много хора. В Карнобат съм ходил да търся вода, в селата тук съм търсил. Цялата околя тук съм, който ме познава, познавам. Един на друг, който има здор, пита и намира. Специалистите обясняват феномена с биотокове, които при определени хора са в по-голяма степен. Необяснимото явление Динко Златев обяснява за себе си с това, че той притежава силни биотокове и силна положителна енергия, които му помагат. Така, през всичките тези години помага на хората, което го прави и щастлив. Чувал съм, че по този начин откриват вода. И аз просто искам да излезеш получлива и вече около над 20 години се занимавам с тази намира. На много места съм намерил вода и то сполучливо. В най-голямата суша съм спасил много такива обекти за вода. За да се възползват от необяснимия му талант, са го търсили и маняри, но той им отказва. Мъжът разказва, че ще продължи да помага на хората да открият вода, докато може, въпреки, че вече започва 90-та си годишнина. Маняри са ме търсили, обаче не реагирам на тяхните желания. Няма реакция към тук. Да, това е.
За да се възползват от необяснимия му талант, са го търсили и баняри, но той категорично им отказва. Динко Златев обещава да помага докато може, въпреки че тази година стана на 90.